Йоу, здравейте, Джон Лер. Его, вижте къде е дядо ми. Днеска с мене ще бъди, ще разкараме, ще рим на прическа. Ще бъде много хубаво. Парческа ще правим, парческа тук главата. Да. Дядо, ти познаваш ли кои са Джон Лер? Не ги познават. Как да ги познаваш? Жонка, жонка! Така, приятели, днеска ще върим да постригваме дядо ми. И ще върим след малко на център, ще се разкарваме. Така че днеска е с мен, днеска спи неделя. Почивка. Гледаме тука шабан. Нещо друго ще кажеш, дядо? Утре сме на работа. Да. Аз колите ми е там. След, даже колата ще ми им ще чистим. Да. Айде. 30 евро на час ми плащат. Да. Да. Ау. Камера е да ял, Джо. Камера да. Градина да шинди. Я пажа да склип. Какво правиш, мам? Вънка нещо много светло и старо. Чек. Амстердам да нас чек ли? Какво е? Мусмус. Ачил се начил да видите. И така един специален поздрав за всички от Джон Лер. Нали дядо? Да. С Джошкун и Джано. Сега дядо ми на вас ще играе един кючек. Ето започваме. Момент. Хайде, дядо. Дами го туда! Искам да ме представя най-новия кючек! Колана, за хора. Колан, българ, дяди ми изчелива. Тот го нямаш ни тука. Хайде, дядо, война ще ми. Еха! Айде, Джони Лер! Жонката към мъртов пландък! Где ли? Сам Амстердама шимди. Най-големия ресторан. Да. Парк Олимпия, ордото ръжаш. Парк Олимпия. Не бе си, дел. А? Не бе си. Алды килерши ли? Да. Да. Ава нас е гюзел ми? Ава? Гюзеллик. Чок титиш. Не де си шимди? Амстердама ги адам? Амстерда, примаркта. Примарк. Примаркта да биле си, кари. Ого. Да биле си. Ето вижте, приятели, тук. Съдялото сме на Ван Дам. Зин Ван Дам мудър, каранъкта мудър, билмери мен. Камера е бак, дядо. Камера ще ми бизича кейри. Ими, билмери му нас. Но ли ти стяга? Не. Чакай, скате. А, хазо. Опа. Йо, Антони, си не ги има. Йо. Не бе, шим не де си, шо е лебако? Макрипол му делер ба, на нас е делер ба. Не адам кенди не шимди? Бичи ти ана е кадър. Е? Анту. Башка не е до. Яки. Исле е? Исле е не. Шимди джамие да ги чес? А, аптез алып дилери джамие. Еле. Yeah.
Ne o? Şimdi gideriz Kari Kasıl Amsterdam'a, Ali Dede. Gideriz Kari, bak. Cavallo forastiero mio. Ah, lei va per un delirio, alla mano via pamela. Vero tu sa mi alla sa centro ya. Del şimdi nereye gideriz? Klip yapma. Nerede yapacağız bu klibi? Camide. Abdest alıp yalla göbek, diz çökelek, oha, haşa devlesa. Şimdi gideriz, prıçeska yapma, ben karik yaptım. Şimdi yapacağız dedoya bir prıçeska, bakalım nasıl olacak? Yakışıklı. Ya, haydi bakalım. Haydi yakışıklı. Taka, prateli, eto vişte, dedo mi sapıstırga. Pokajı malku taka. Orginal sen, orginal. Da, eto vişte. Dobre, ve? Dobre. Todor Živkov oldun. Ah, Todor Živkov'u da geçtik. Öyle. Sad ćemo da zemim majka mi. Dneska vloga malko je skučen, no nemam kak. Vremito i to je mnogo skučno, kakto je za te, ište vremito. Kak vali? Vali. Nema kola sa pravi prosto. Ajde. Така, приятели, прибрахме се вкъщи. Дялото го постригахме. Ааа, лак! Олдо мъсмул! Мъсмул олдо? Тарак да варам, да? Не де тарак? Те? Ааа, япшим да ячка. Ааа, шеле. Еха! Haydi hadi gel edelim şimdi pitaları. Pitalar hazır. Al. Oo. Ha şöyle. Şaban şimdi bakacağız. İşte böyle de öyle getireceğiz. Bak Neska. Ha? Aman putuyorum. Uuu, вкусно пица. Лекър. Дяло, да сега да видим. Каква кола ние взехме. Да ги тестваме. Колония лару. Бах, нас колония алдък. Лимон лубу. Шин кой жа? Koyarız yine. Bu limonlu. Daha koyayım. Evet. İyi. Uuu yakıyorum. Pico. Mesela yakıyor ki. Uuu yakıyor. Tabii. Sonra gene koyacağız. Oldu. Sonra gene koyacağız. Ya. Yeah. Türkler gibi biz de böyle koyacağız falan. Aslında. Düşün bakalım. Bu kolonya nasıl? Bu galiba hani şu an metalda aynısı. Ya bak o mu geliyor ha? Ha bu başka. Bunu da bakacağım. Ah, oldu. Bu ne ki? Oo, taze. Ha. Böyle de yap. İyi açeri kendin. Dabe. Ha.
Şimdi de ekmek yiyeceğiz. Bu katık nasıl katı? Papaz mandası. Papaz mandası. Pizza da var, Adana kebap da var. Haydi bakalım. Adanalılar böyle yiyor. Bak. Adana'da insanlar sever. Sabahın da bakıyoruz. Tıka prateli otan stolku. Za neska stiju tolkus. Утро други ден пак ще правим влог с делото. Ще снимаме клипове, както винаги. Така, не забравяйте да се абонирате. Аз почвам време и да оправим тук компютъра си. До скоро, приятели, абонирайте се, харесвайте, само се абонирайте. Днешно време не мога пускам клипове, на работа съм. Нямам време много, но ще отделям време за YouTube с дядо ми. Айде, толкова. Чао.